В деня, в който Българския фестивал на розата празнува 111-та си годишнина, в Нью-Йорк беше представена Долината на розите, или The Rose Valley, съвременна фолклорна постановка, посветена на красотата на българските народни танци и песни и вдъхновена от Розовата долина. Тук в центъра на Манхатън гостите на представлението станаха свидетели на традиционния ритуал по розобер, последван от коронясването на кралицата на розите. Но паралелите между България и Нью-Йорк не свършват до тук. През 1955 година Нью-Йорк обявява розата за официално цвете на щата, а както е добре известно, Розовата долина, сгушена между Стара планина и Сърнена Средна гора, произвежда около 70% от розовото масло в света, известно с изключително високото си качество. Роуз Вали обедини изпълнение на три ансамбъла. Гора на Денс, създаден през 2006 година от Елисавета Йорданова. Гора на Джуниор, който се появява 4 години по-късно в колаборация с българското училище Христо Ботев в Нью-Йорк. Както и българският хор Ясна Войсес, основан от Влада Томова. Имаше възможността да се наслади на традиционни български танци, сред които дайчово, граловско и ситно шопско коро и реченица, както и обичани от всички българи песни като Полегнала е Тодора, Диомано Дилберо, Има Нема и Лалели си. Such a culturally rich city, and it was so amazing to see these really talented people. And I think the most special part is that it's so multi-generational, and you have young and old and even people from other countries, and it was just such a heartwarming experience, and it made me very proud. How do you hear about Bulgarian folklore dances? So okay, I have a secret. Аз съм от България. И сестра ми всъщност е едната от певиците. So that's how. И да, и се казвам Теодора. И те като запяха песента за Теодора, направо се разплаках. Ами от повече от 20 години вече. Да. Какво най-много ти липсва в България?
Всичко. Храната, планината, морето, хората. Абсолютно всичко. Един от гласовете, които се откориха с красотата си, беше този на пловдивчанката Петя Маглова. Казвам се Петя Иванова Маглова, роден съм от Пловдив, живея в Ню Йорк от 4 години. Как започна да се занимаваш с пеене и с българска народна музика? Ами аз съм закърмена с българския фолклор, цялото ми семейство, те са големи любители на българския фолклор. Започнах от много малко, от първи клас в музикална паралелка в България, започнах пеене. И през целия ми живот продължих да се занимавам с пеене. И щом дойдох в щатите, реших да не прекъсвам и намерих хора, които също така се занимават с народна музика. И така продължаваме традицията. Беше ли лесно да намериш съмишленици в любовта си към народната музика и българския фолклор? Отне ли ти много време да ги намериш тук в Нью-Йорк? Не, изобщо не ми отне дълго време. Аз смятам, че любителите на българската народна музика се търсят един друг живо и много бързо се намират. Изключително удоволствие за мен е да работя с професионалисти, които в днешни дни много рядко се намират и в България. Елисавета Йорданова е един от тях, изключително посветен човек на народната музика, народните песни и народните танци. Също така Влада Томова, която е ръководителката на хора за народни песни, женския хор. Много бързо се намерихме и не смятам, че ще се разделим в скоро време. А коя е любимата ти българска народна песен? Аз имам много любими народни песни. Една от любимите ми песни, която дядо ми, Бог да го прости, много обичаше, Лалели си зюмбюле си. Тази вечер зрителите на това прекрасно събитие успяха да я чуят. Разбира се, родопски песни, също така много обичам Излео и Делю Хайдутин, класически фолклорни песни. Рофинка, гнала на висока на планино никой до не я немаше. След постановката поговорихме и с артистичния директор и хореограф на Горана Денс и Горана Джуниор, Елисавета Йорданова, която ни разказа повече за проекта си. И преди 2 години започнахме с Поли Брандов с един проект, пилотен проект. Искаме да направим всяка година под серията Корени и наследство. Тогава възстановихме в фолклорен вид вятърната мелница, пак с танци, с песни и с театър. Направихме изложба, сега Розовата долина, имаме идея да направим Трифон за Резан, Коледа и да имаме всяка година различна тематика на това да покажем на американската публика за нашите ритуали, обичаи, богатство на песни, на ритми, на стъпки, на костюми и на социален живот, защото българският фолклор, това е което е съградило и което е опазило българщината през вековете. И аз съм от 10 години в Нью-Йорк, обаче ме радва това, че виждам едно възраждане на българския фолклор и в България. И всички мои ученици, които отиват в България, ходят по фестивали, взимат уроци в местните културни центрове, връщат се с нов заряд за новата учебна година. И това е каква по-добра отплата за един педагог, хореограф и артист като мен. Кое беше най-голямото предизвикателство и най-трудната част от това да представиш един такъв спектакъл тук в Нью-Йорк?
Ами много неща са трудни. Трудно е набирането на костюмен гардероб, защото това са скъпи костюми и ние имаме общо взето два костюма от Тракийска и Шопска област и Тракийския трябваше да му търси начин да го видоизменям, за да прилича на Пирински. Това е нещо, което иска много пари. Трудно е за това, че, както казах, аз имам двама-трима танцори, които са играли в България и трябва да започна от А, Б и всеки да научи основни стъпки, че да запомни две или три или четири минутни комбинации. Не е лесно и трябва непрекъснато постоянство и вяра и търпение от моя страна. И явно това нещо, което виждате, се развива в последните 4 до 6 години. Учениците са 4 години с мен, възрастните са 6 години. И пак казвам, всички започнаха от един нормален клас по народен танц. И постепенно аз явно намирам начин как да ги запаля, че можем да бъдем на сцена, че можем да участваме с един танц в различни програми за българската общност на 3 март. И така вече усетиха, че българите, специално българите се радват. Но тази година и сега тази вечер половината и повече от половината публика беше американска. И сега знам, че от тук нататък ще имаме не само българска, но и американска публика. Може ли да очакваме представление в Чикаго? Много хубав въпрос. Ами ние се върнахме от Чикаго, бяхме на фестивал Верея през април, но ако примерно се намери начин да бъдем поканени за такъв вечер на нашето творчество, ще дойдем с удоволствие. Така че, Чикаго, чакайте ни! Благодаря и аз! И като съвсем последен въпрос, кой е любимият ти български народен танц и песен? Ами аз съм от София, на мен Гралското, Шопско ми е в кръвта, това ми е най-любими, обичам Тракийска ръченица. От песните обичам всички песни, които тази вече бяха изпяни. И Манема, и Дилмано Дилберо, и Полегнала Тодора, и Димянинка, и Джоре Дос. Аз съм отворена към всички, дори имаме песни, танци на песни и следващия проект с Влада Томова е докато те пеят, ние да танцуваме, а да нямаме така песен-танц, защото, както казах, работим в различни графици, в различни дни репетираме, но имаме идея да направим съвместен танцово-песенен спектакъл.